хора, аз и моят приятел Антонио се затрихме в гората и не знаем къде да ходим, няма намериме пътя. По едно време намерихме тук една пътечка. Сега продължаваме напреди. Продължаваме по пътечката да видим дали ще са такова някъде. О, че тук. И тук минават някакви камиони. Тук минаваме лекичко. И така. Ето го моят приятел. Тук излизаме някаква пътечка. Тук някъде излизаме. И сега не знаем на къде да отиваме. Надолу или нагоре. Не знаем къде. Ама тук намерихме тук една барлога. И мислиме да продължаваме на тук. Ми мислиме тук да пренощуваме, защото това вече са сами малко, стана 6 часа. Тук е тази барлога. И такова. И тук дано да няма някакви връхестествени работи, защото малко... Говори се, че тук тази барлога е било обитавана от духове. Обладана. И дано да не е така, защото ще стане опасно. След време може да почнем да качваме за връхестествени работи. Самодиви духове, такива работи. Тук има някакви вестници, 1878, тогава е построена тази барака. Има тук някакви замедели, такива работи. И така, и с моят приятел, аз тук ще пренощувам, той ще пренощува тук. И дано да не стане нищо. Ето хора, сега стана вечер вече и с моят приятел тук ще пренощуваме, дано да няма никакви връхестествени работи, защото ще стане опасно, че ще стане някаква беля. И не знам, дано да не се чука, нито да се такова, нито да се става нищо. Тук. What the fuck? Антонио. Нещо става, Антонио! Хора, тук нещо стана. Приятел, я върви там да провериш, бе. Върви там мале да приятел да види какво стана, мале. Мани. Няма никой. Що така се чукаше, бе? Антонио, де си, бе, брат? Къде си, бе? Чакай, сега идвам. Мале хора, приятеля ми изчезна. Къде си, бе? Де си, бе? Няма го на никъде, хора. Антонио! Мале, ето го! Антонио, добре ли си? Антонио, кой те удари, бе? Мале, хора, аз мисля да препускам тук клипа. Ми ще следва продължение. Харесате и се абонирайте за продължението, защото моят приятел нещо загина. Трябва да го... Травихме линейка. Има с такива страшни работи сега. Ще се случват. От мен ще е това. Чао, хора.